Защо умираме и как да хакнем смъртта? Освен в инциденти, хората най-често умират от сърдечно-съдови заболявания, рак или дегенеративни увреждания. До голяма степен тези болести се дължат на нашето ежедневие и по-конкретно заседналост, лоша диета, стрес. Хората в общностите, които не боледуват и са активни в дълбоки старини, споделят следните характеристики. Ежедневна физическа активност, ходене, градинарство, традиционни дейности и други. Умерено хранене, базирано в голяма степен на локални растителни храни, но най-ключовото като че ли е количеството. Храненето спира малко преди пълно засищане. 80% ситост или познато още като сладката хапка. Силни социални връзки. Изграждане и поддържане на такива малки общности, както и здрави семейни връзки, които допринасят за чувство на принадлежност, емоционално здраве, а и сигурност. Чувство за смисъл в живота, дали чрез вяра, работа, семейство, социална дейност или друго. Практикуване на техники срещу стрес, mindfulness или осъзнатост на настоящето, молитви или просто отделят време за релаксация. И тук въпросът е, какво от всичко това и по какъв начин можем да вкараме в нашето ежедневие? Фащаме си багажа и отиваме на едно от местата, където хората живеят здрави до дълбоки старини. Звучи малко налудничево, но ето една мотивираща история. Двама братя, близнаци. Единият остава в едно от селищата, където живеят здрави и активни до старини. Другия отива в развит град. Какво се случва? Двамата братя имат здравето и продължителността на живота спрямо мястото, на което се намират. Този, който отива в града, има същите проблеми и заболявания, каквито са стандартни за това развито място. Този, който оставя в слабо населения регион, където живота е по-спокоен и може да се води по-здравословен начин на живот, остава здрав до старини. За тези от нас, които поради ред причини това не е опция, ето и добрите практики, които можем да добавим в живота си, така че да разчитаме на това да сме здрави и активни до старини. Номер 1 – движение. И не говорим за това движение в залата за 30, 40, 50, 60 минути, а повече движение в ежедневието ни. Разходки, физическа работа, катерене в планината, разходки по морето. Ако това не е опция, то разходки в парк. Ако и това не е опция, то нагласете си интервал през някой друг час, да ставате, да се разхождате, да се качвате по стълби. Заседяването ни убива, а това в днешно време с работа на компютър, диван, телевизор и ред други е станало част от рутината ни. Движете се. Номер 2 е mindfulness, или да сме по-осъзнати, да живеем в настоящето. Екхарт Толе казва, че стресът е само в миналото и бъдещето. Настоящият момент е спокоен. Практики, които успокояват дишането ви и ви концентрират да изпитате, да почувствате тялото си, духът си в конкретния момент, водят до облегчаване на стрес, подобряване на настроението, подобряване на креативността, на сънят и други. Препоръчвам да се запознаете с gratitude или благодарност, mindful дишане, body scan, познато още като йога нидра или NSDR, journaling, писане на дневник. Никой в днешно време, поне в развитите държави, не умира от недохранване. Напротив, разболяваме се и умираме от прекомерна консумация. Започнете да допускате глада в живота си. Той е ваш приятел. Както може би сте се досетили от всичко, което казахме, не трябва да се преяжда и не е добре да се приемат храни с добавена захар. Освен това, диетата на дълголетниците е базирана не само, но предимно на плодове, зеленчуци, ядки, варива, храни богати на фибри и антиоксиданти. Разбира се, не забравяйте и масните киселини, както и протеинът. С годините запазването на мускулите става по-трудно, а те са важни, за да бъдем активни в старини. Тези факти и обобщения се базират на многобройни проучвания през годините. По-конкретно за столетниците може да погледнете Сините зони. Има книга, филмираха Сините зони на Бютнер и по Netflix през 23-та година, но не спираме там, а добавяме и всичко, което биохакерите или биохакерите последното десетилетие пробват, за да забавят или дори обърнат стареенето. Разбира се, говорим само за естествени хакове. Има много медикаменти, процедури с стволови клетки и други, които предстои да видим как действат, когато биохакерите остареят. Бъдете здрави!